Да споделя една много интересна история и после ще влезем в проповедта, защото има връзка към това. Лекциите са вечер. Цял ден аз се подготвям, срещам се с хора от църквата и такива неща. И в един от моментите, когато излизам от църквата, един човек идва при мене и ми вика: ти пастира ли си? Викам: пастир съм, ама не съм пастира на тая църква. Той вика: ела вкъщи. Така малко странно ми стана, влизам вътре, навсякъде кръст, ама навсякъде, навсякъде, кръст, кръст, кръст. Влизаме в една стая, четирите ъгъла кръст и от абажура се спуска един кръст. И ми вика: какво ще кажеш? Викам: защо викаме всичко това? Ми вика: това пази от уроки. Какво ще кажеш ти като духовен човек? Викам: забрал си да се намажеш с кръст с лютеница на челото. И той седи, мисли така и понаме вика: ти шегуваш се, нали? Викам: разбира се, че се шегувам. Библията, викам, има един стих специално, който казва, че хора правят нещо от дърво и половината от дървото отива за горене, другата половина отива за топлене, третата половина отива за готвене, а на третата част и се покланят. Викам: ти това си направил. Ма как така? Той е символа на християнството. Викам: не, първият символ на християнството беше рибата. Ако искаш да си истински християнин, трябва да си сложиш риба. Викам и второто. Библията се казва, че символа на истинския християнин е, който служа и изпълнява моите заповеди. Той ще бъде благословен, той ще бъде опазен. Ти викам: четеш ли Библията? Не. Молиш ли се? Не. На църква ходиш? Ми, чат пат, що тук е близо до нас. Викам: човек, тебе нищо не те пази. Ти си сложил 1000, ама сигурно бяха около 30-40 брати и сестри. Аз такова нещо никога не бях виждал. Нацвъкал ги навсякъде, във всяка стая и си мисли, че това го пази. Библията изрично казва кое те пази. Да четеш Словото и да го изпълняваш. И това е нещо, рецептата да влезеш и в рая. Не само да те пази от уроки и там другите работи, които са. Днескашната проповед ще бъде с подобна тема. Ще бъде за основите на нашата християнска вяра и ще говорим за търпение, за дисциплина и за святост. И това е нещо, което Бог иска да изработи в живота на всеки един от нас. Ще ви моля да се изправим в уважение към Божието Слово. Ще прочетем 17 стиха. И след това, като седните, ще ви помоля, ако имате, да си ги намерите на Библиите, където са. Послание към евреите, глава 12, стих 1. Следователно и ние, като сме обиколени от такъв голям облак свидетели, нека отхвърлим всяко бреме и греха, който лесно ни оплита, и с търпение нека тичаме на очертаното пред нас поприще, като насочваме своя взор към Исус, начинателя и завършителя на нашата вяра, който заради предстоящата нему радост издържа кръст, като презря срама и седна отдясно на Божия престол. Защото размислете се за този, който издържа от грешните такова противоборство срещу себе си, за да не ви дотяга и да не ставате малодушни. Не сте се още съпротивили до кръв в борбата си против греха, и сте забравили увещанието, което ви съветва като синове: сине мой, не презирай наказанието на Господа, нито да отслабваш, когато те изобличава Той. Защото Господ наказва този, който обича, и бие всеки син, който приема. Ако търпите наказание, Бог се отнася с вас като с синове, защото кой е този син, който баща му не го наказва? Но ако сте без наказание, за което всички са били определени да участват, тогава сте незаконно родени, а не синове. Освен това, имали сме бащи по плът, които са ни наказвали и сме ги почитали, няма ли повече да се покоряваме на отца, на духовете ни и да живеем? Защото те, нашите родители, за малко време са ни наказвали според както им е било угодно, а той за наша полза, за да бъдем участници в неговата святост. Никое наказание не се вижда на времето да е за радост, а е тежко, но после донася правда като мирен плод за тези, които са се обучавали чрез него. Затова укрепете немощните ръце и отслабналите колене, направете за краката си прави пътища,
за да не се отклони куцото, но напротив да бъде изцелено. Търсете мир със всички и онова освещение, без което никой няма да види Господа. И внимавайте, да не би до някой да не достигне до Божията благодат, да не би да поникне някой горчив корен, за да ви смущава и мнозинството да се зарази от него. Да не би някой да е блудник или нечестив, както Исав, който за едно ядене продаде първородството си. Понеже знаете, че даже когато искаше след това да наследи благословение, той бе отхвърлен, при все, че го потърси със сълзи, защото не намери място за промяна на ума у баща си. Може да седнете, мили братя и сестри. Авторът говори за нещо, през което ти и аз минаваме, което го изпитваме. Можем да се съгласиме като цяло, че християнският живот е труден. Труден е от няколко неща. Първата е битката с греха. И там битката е голяма, нали така? Притесненията са големи, нещата са трудни. Много често, като пастири, когато идват хора при нас и искат съвет, ние виждаме греха, в който са изпаднали, и по някой път са се оплели, не само изпаднали. И то като се оплетеш, не можеш да се освободиш. И правим всичко възможно да помогнем на тия хора първо да осъзнаят греха, след това да се покаят от греха, да се очистят, защото Бог е верен и праведен да прости и да очисти. И след това да започнат наново. Обаче забелязваме едно нещо. Ако този грях е сладък на човека, няма махане. Причината е, че човек не изоставя това, което обича най-много. Нека се признаем, Бог или света и всичко, което не е Бог, ние по-сме влюбени в останалата част. Влюбени сме в удобството си. Влюбени сме в желанията си. Влюбени сме в купнежите си. И битката всеки път е много силна. И като пастир, образно казано, когато се събираме с такъв човек, що те идват втори път, трети път, що греха си стои. Излизаме с целия арсенал на Божието Слово, да можем да изявим греха, да можем да се изповяда греха, да се остави греха, обаче в повечето случаи се случва така, че човека просто иска да се чувства по-добре, а не иска да изостави греха. Има ли сте такъв момент в живота? Аз съм имал. Знам, че е грях, знам, че ми носи наранявания и тия хора около мен, обаче ми е сладък. И се казвам, Господи, те да не се наранят, той да мине, покри греха, не казвам прости. Защото той прощава и изчиства, ама аз не искам да бъда изчистен, аз искам да си живея с този грях. И то стои като една рана, която никога не заздравява. И се боли, и се е неудобно, и се е неприятно. Та искаме Исус да дойде, да подобри ситуацията, но не искаме да ни накара да намразим греха. Сигурно знаете за какво говоря. Исус е имал същия проблем. Говориме на хората да оставят греха, призовавал ги. Бог е имал същия проблем. Цялото писание говори за чистота, за правилен живот при Бога, за изкореняване на злото, идолите да махнеш, гнева да махнеш, да спреш да мислиш за себе си, да почнеш да помагаш на вдовици, на сираци, на всички, но не искаха хората и се отвръщаха. И в днешно време е същото. Спомните ли си, Исус се срещна с младия богаташ и той му каза, какво да направя, за да наследа вечен живот? Исус му каза, знаеш заповедите. Той каза, още от малък съм ги пазил. Един вид, дай ми 11-та заповед. Това не е достатъчно. Исус му цитира само 10-та. Продай всичко, раздай го на бедните, елама следвай. Но той се, помните ли фразата, огорчи, защото имаше много богатство. И изведнъж се окажа, че пожеланието, заповедта не пожелавай, е била тая, която той не я изпълнява, защото може би за пръв път се сблъсква с нея.
Кой ще пожелаеш? Бог или златото, или имането, или удобството, или тия работи? Той човек разбра, че не изпълнява изобщо закона. Той искаше удобство. Искаше Исус да му каже рецептата, искаше да му каже 11-та заповед, която да изпълнява, но Исус му каза, целият ти живот е вплетен в тая любов към парите и затова след това тия думи са много трудно ще е богат човек да влезе в Божието царство. Не толкова, че няма да има богати в Божието царство, но тота уплита и ние знаем, сребролюбието е корен на много злини. И ако човек е привързан към греха, ако е влюбен в греха, въпреки, че знае трудностите, няма махане. Той като той е стокхолмски синдром, предполагам сте чували, жена живее с насилник, той я бие, той прави всички лоши отношения към нея и по-библейски тя може да напусне. По всяка възможен начин има право, но не, тя стои, защото има любов към него. А някой път с греха е по същия начин. Биени, изнасилвани, мачкани, унижавани, унищожавани, но ни харесва. И искаме Исус само да подобри ситуация, да не наболи толкова, като го правим, да не набие толкова, като го правим. И Исус не го прави никога. И знаете ли какво правим? Като този човек от Варна, който срещнах. Люскаме насякъде символи, които си мислим, че ще направят, когато автора на текста казва, проблемът е един единствен, нямаш взор към Исус, гледаш навсякъде другаде. Като тичаш, гледаш към наградата. Като тичаш, гледаш към Христа. Погледнеш ли да ти е удобно, погледнеш ли това, погледнеш ли онова, ще има големи проблеми в живота. Та това е единия вид проблеми, проблеми на грях. Грях, от който ние не искаме да се откажем, искаме само по-малко да ни боли, искаме да не са толкова лоши последствията от този грях, искаме Бог само да нагали, докато ние грешиме, не да нашамари. Не искаме да го маха. Някакси вътре в нас има някакъв проблем с това. Сребролюбието не можем да го махнем. Има хора, които се радват, когато получат 5 лева повече, когато ако Бог им открие нещо от Словото. И прославят Бог за 5 лева, а не за това, че Господ му е дал живо Слово за днешния ден, като е чел Библията. Това е проблема, за който говорим. Обаче има и друг проблем. Друг проблем, в който ти просто си казваш, ма много страдание е този живот. Няма нужда да има грях. Много страдание, понеже много страдание, ти не искаш да четеш Библията, не искаш да се молиш, не искаш да израстваш в Господа. Станал си, думата, която се използва в Библията е инфантилен. Виждали сте такъв? Това е човек, който е възрастен, обаче се държи като дете. И автора на Евреи в 5 глава точно това нещо им казва. Върху това има много да ви кажа и много неща, но са трудни за разбиране. Защо? Защото сте станали лениви. Понеже макар според изтекото време, вие до сега трябваше учители да станете. Това са хора, които са били вярващи, може би от 5-10 години. Не говорим 20-30-40. 5-10, пък да не говорим за тия, които са от 20 години. Според изтекото време, вие до сега трябваше учители да станете, пак имате нужда някой да ви върне към основите на вярата. Цял живот ти говориш за едно и също, за покаяние, за тия неща. И стигнахте до там, че се нуждаете от мляко, а не от твърда храна. Между другото, знаете ли кога заякват зъбите на едно дете? Като почне твърдата храна. Пробвайте, мляко и попара, 2 месеца изкарайте така. Да видите после зъбите ви какви ще станат. Като тръгнете да ядете твърда храна, ще е голям зор. Колкото и да ви са здрави зъбите. Твърда храна е това, което ти помага. Твърдата храна е това, което ти дава истинската храна на организма, за да може той да я преработи. Защото всеки, който се храни с мляко, е неопитен в учението за правдата, понеже е невръстен в Бога. Постоянно едно и също. Бог ме благослови, Бог ми даде той, Бог ми даде. И като дойде болка, като дойде трудност, не знаеш какво да правиш. Що? Щото си изградил един образ с Бог, че той само трябва да благославя, той е само благ, той е само любов, той е само това. А не четеш Библията.
Защото като четеш Библията, виждаш няколко неща и благодарим на Бога, че има този текст, който прочетахме. Той говори за основните принципи на вярата, които всеки един от нас трябва да вярва. Смисъла на вярата. И това е важно да го знаем, защото в страната, в която живеем, видът християнство, който ни се пробутва на масовост, по телевизията, по различни места, по различни неща, ни кара да не обръщаме внимание на основата. А няма как, ако нямаш здрава основа, да градиш два етажа. Всички искаме два етажа, три етажа, четири етажа и всички такива работи. Но основата, ако не е стабилна, се напуква и като се напуква, пада, руши и други. Някой път християнският ни живот е такъв. В момент, в който дойде трудност, в момент, в който дойде изпитание, ние се шашкаме и не знаем какво да правим. И евреите по това време са имали този проблем, първите получатели на писмото. И нека си признаем, проблема 2000 години по-късно не е решен. Същия, който и ние имаме. И вижте автора какво им казва. Обърнете внимание на една дума, колко пъти се повтаря търпение, издържане и издържане, като думата е една и съща на гръцки. Да устояваш на изпитание в стих 7 отново използва думата търпите. И ако си спомнете от предния път, когато говорихме за евреи, той описа живота на християнина като един маратон, като едно бягане на дълги разстояния. Кое е единственото условие, което трябва да спазваш, за да завършиш един маратон? Според вас. Да търпите, да издържите до края. На болки, на трудности, на изкълчвания, на всякакви такива работи. Ако искаш ти да си завършил състезанието, ти просто трябва да изтърпиш до края. Не спираш да бягаш. Не спираш и продължаваш. Тук думата търпение буквално означава човек, който е под голямо напрежение и той устоява. Може би най-близкото, което се вижда постоянно е вдигане на тежести на штанги. Виждали сте ги тия мъже как вдигат една штанга и стоят и цялото им тяло трепери. Защо? Що трябва да издържат еди колко си секунди, за да могат да получат наградата. Е, това е християнския живот. Търпиш и минаваш през трудност, като устояваш на едно огромно напрежение. И между другото, това е причината, един от най-любимите стихове на християните през вековете да бъде този «Чакай Господа». Търпи и чакай Господа, нека ти се укрепи сърцето, чакай Господа. Не е за всичко имам сила. Нещо друго е. Търпение, търпение, търпение. Текста ни казва, Бог ще ти помогне. Между другото, нека си признаем, вкъщи, на неделното училище съм сигурен, ама вкъщи, ви учите ли децата си, че като имат проблем, първото нещо, което трябва да направят е да се помолят. Така вие ги учите да разчитат на Бога. И когато това стане, като пораснат, те вече разчитат на Бога и вие знаете, и ние знаем, че Бог е жив и Бог помага. Обаче в процеса на обучение на нашите деца да се молят на Бог, когато ние изпаднем в трудност, почваме телефон, пачки, контакти и всякакви възможни неща. Целта каква е? Да нямаме това напрежение, да нямаме това напрежение да го махнем от себе си. Текста ни казва, че единствената причина да можем да устоиме, както казва текста, е да тичаме с търпение, обаче като насочваме в своя взор към Исус. Ако не гледаш към Исус, ще те смачка. Ако Исус не ти е това, ще почнеш като той не ми е приятел, ама като той човек от Варна, всякакви символи да използваш, които да ти помагат, да си мислиш, че ти помагат, когато Библията изрично казва, че не помагат, само личността на Бог помага. Представете си вашето дете, да има снимка ваша и да върви по цял ден в стаята с вашата снимка. Вие сте пред него.
и то да си говори с снимката. Какво бихте казали? Май трябва да идем на лекар. Ние правим същото, като разчитаме на символите. Бог е казал, аз съм с вас. Исус казва, когато се молиш, Татко наш, аз съм с вас до свършека на века. Обаче ние стоиме с един символ, вървим наляво-надясно и гледаме символа, а Бог е около нас. И не обръщаме внимание и не можем да търпим. Не можем да устояваме. Като дойде трудно, сменяш символа, защото този символ не е бил добър. Някой ти казва, о, ма трябва да вземеш друго, слютеница трябва да се намажиш. Тогава се отблъскват всички уроки и такива неща в живота ти. Тогава идват лесните дни на живота си. Проблема е, че не чакаме, не търпим, не устояваме. Искаме единствено Исус да направи живота ни много по-лесен. Да се махне това притеснение, да се махне това болка. Мили приятели, искам да ви питам, къде в Библията намирате това нещо? Да, може да изварите стих извън контекста, но тук не може да изварите стихове извън контекста. Търпение, издържане. Защо? Защото това, което Бог иска да изработи във вас е невъзможно по-човешки. Само Бог може да го направи. И става, като има един огромен натиск. Колко пъти ни се казва, спортиста получава наградата кога? Като завърши. И се състезава по правилата. Той, който тича на дълги разстояния, маратонеца, получава наградата, когато завърши. Лесно ли му е? Не, някой път крампа става, схващане става. Но ти трябва да завършиш. Та автора казва, до тук им казва, хора, не си мислете, че християнският живот е лесен. Той никога не е бил насочен, нарочен да бъде лесен. Каква телевизия сте гледали, какви книги сте чели, какви неща сте правили? Погледнете начинателя и завършителя на вашата вяра. Беше ли му лесен живота? Той каза, мене гоняха и ваше гонят. Създаваме си ни фикс идеи, дори стих 4 е много страшен. Не сте се съпротивили до кръв в борбата против греха. Значи той казва, не че няма да ви стане по-лесен, има вероятност да стане по-труден живота ви по Бога и го описва съпротивяване до кръв в борбата с греха. Християнският живот не е лесен. Защото ако беше лесен, никога в нас нямаше да се изградат едни качества. Вижте Римляни 5 глава, какво казва стих 3. Нека се хвалим в... Спомните ли си коя е думата? В скърбите си. Не в благословенията си. Не в Господа. Не в тия работи. Нека се хвалим в скърбите. Защо? Спомните ли си как продължава? Защото скръбта произвежда какво? Твърдост. Устояване. Тоест, когато в твоя живот има трудност, не се шашкай, не се притеснявай, не си мисли, че Бог те е изоставил. Бог иска да те направи твърд. Предполагам, всеки един от вас в даден момент в училище имал физическо. И ако учителя ви по физическо е бил, как да кажем, един такъв маниак на спорта, той малко повече ви е дал упражнения, отколкото трябва да имате. Нали така? Защо? Защото той си мисли, че някой от вас може да излезе звезда. И той да бъде известният треньор, който да е открил тая звезда. Начина по който се укрепваш, усилваш, е като ти дойде скръб. Ама защо, господине, 10 обиколки, другите правят по 2? Скръб боли, обаче това произвежда търпение, а търпението, твърдостта, какво, помните ли какво произвеждаше твърдостта? Изпитана правда. А изпитаната правда, надежда, която не посрамва. Ние много обичаме надежда и правда, обаче забравяме откъде почва. Скръб. Твърдост. Правда. Надежда. Няма друго послание в Библията. Няма друго. Моисей. Скръб.
твърдост, надежда, не посрамва. Йосиф, 17 години скръб, но стана твърд. Авраам, всеки един, цялата Библия. Ако успеем тая част да я схванем, мили приятели, че чрез скърбите става търпение, издържане и твърдост в нас и ние заякваме в Господа, 90% от нашите оплаквания и нашите трудности ще се премахнат. Защото ние осъзнаваме, че всред тях Господ работи нещо в живота ми. Това е много непопулярно послание в света, което живеем. Ако пуснете телевизията, дори християнска телевизия, много внимавайте там какво гледате. Има големи лъжи, не бузи, лъжи. Християнският живот никога не е бил назначен да е лесен тука. Знаете ли защо? За да станеш ти християнин, какво трябваше Бог да направи? Да пожертва сина си. Ако на тебе ти е лесно да повярваш, на Бог не му е било лесно. Защото сина в даден момент каза: татко, ако е възможно, тази чаша да ме отмине. Вие ако сте баща, какво ще направите? Ма той е сина ми. Ма как ще го оставя да страда? И ваше уме, ма какъв е този баща, дей, че остави сина си да страда? Изведнъж се оказа, че той е добър баща. Защото сина му стана спасител чрез страданията, през които мина. На тебе и на мене. И е труден за тебе, беше труден за Бог, защото трябваше сина му да умре. И е труден за тебе, защото Бог иска да изкове в нас образа на кой? На своя син. Който мина през трудност и се усъвършенства. Да стане съвършения спасител. Така и с тебе и с мене, мили братя и сестри. Та първият принцип на християнската вяра е търпение. Бог работи нещо в тебе. Замислили сте се някога, защо след като вземе водно кръщение и Бог не наземе на небето? Плана му е много по-велик от това да отървеш ада. Иска да не те направи подобен на сина си. Толкова ти обича. Обаче в любовта има трудност. Моя баща си спомням колко пъти ми е казвал какво трябва да бъде моето отношение и как ме е карал едно нещо по 20 пъти да го правя, въпреки че не съм харесал. Ревал съм, казал съм, че е лош баща и всички тия работи, обаче накрая. Накрая. Благодаря. И го благославям. За всяко едно нещо. Колко повече нашия небесен баща. Тук той казва, нашите земни бащи са ни възпитавали според както знаят. Толкова е знаел, толкова ти е възпитал. Някой път ми възпитанието не е добро. Отива в грешна посока. Ама не, че той искал да те направи зъл човек. Просто толкова е знаел. Библията ни казва, а той, нашия небесен отец, винаги за наше добро. И ако сме се подчинили на нашите земни бащи, колко повече няма да се подчиниме на бащата на нашите духове, който ни е възлюбил. И винаги, винаги е за наше добро. Та първото е търпение. Втората дума е може би най-често срещаната в тия стихове. Наказание, наказва, наказание, наказвали, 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 възпитава. Всъщност думата буквално означава възпитава. Гръцката дума е по идея, което означава възпитаване на дете. Но ние в България не си възпитаваме децата, ние ги възпитаваме чрез наказание. Така че думата, представете си, че е взаимно заменяема в този случай. И много интересно, начина по който Бог се отнася към тебе, авторът на Евреи, вдъхновен от Бог, го описва в една семейна среда. Той ти е баща,
Той се грижи за тебе. Стих 5, който прочетахме преди малко, казва: и сте забравили увещанието, което ви съветва като синове. Сине мой, не презирай наказанието на Господа, нито да отслабваш, когато те изобличава Той. И най-интересното е, че когато те изобличава Той, става въпрос за сегашно време. В момента Бог те възпитава. В момента ти, ако си приел Исус Христос за твой Господ и Спасител, ако си се покаял за греховете си, ти си син и дъщеря на Бога. И Бог започва да те възпитава. Въпросът, който трябва да се зададем, е защо има дисциплиниране на деца? Защото Господ възпитава или наказва кой? Вижте какво казва текста. Който обича. И бие всеки син, който приема. Ако търпите наказание, ако търпите възпитание, Бог се отнася с вас като с... О! Защото кой е този син, който баща му не го наказва? Вие не наказвате чуждите деца, нали така? Вие наказвате вашето. И това е белег, че то е ваше. И автора на Евреи, вдъхновен от Бог, използва нещо обикновено, което става в семейството на всеки един човек и казва: Бог по същия начин се грижи за тебе. Възпитанието, дисциплината, ако трябва наказание, ако трябва изобличение, търпи го, не бягай. Търпи го, не го замествай с символи и други такива работи. Търпи го, защо? Защото това е знакът, че Бог ти обича. Някой ще каже: о, какъв той е баща? Да остави детето си да го бият, да остави детето си да го нараняват, изпитания и такива работи. Че такъв баща никога няма да го направи със собственото си дете. А Бог какво направи с Исус? Остави го. Защо? Защото той трябваше да бъде съвършен спасител. Във всичко трябваше да състрадава като тебе и мене. И в това се показваше Божията обич към сина си. В това се показва, мили братко и сестро, Божият обич към тебе и към мене. Цялата Божия енергия за тебе и за мене е насочена към едно единствено нещо. Да си подобен на Неговия син. И затова изпитания, наказания, наказания, възпитания. В 4 стиха 7 пъти се повтаря тая дума. Ще кажеш, че нещо иска автора да ни напомня. Много често ние, когато съм говорил с християни, и аз съм говорил някой път така, искаме, човек, живота ми се разпада. Не знам Бог какво върши, по какъв начин го прави, какво прави, къде съм сбъркал, къде съм съгрешил, какво става. И през цялото това време отговора на Бог е бил: аз се отнасям с тебе като с син. Защото имам велика цел за твоя живот, да приличаш на сина ми. Обаче трябва да търпиш. То ще мине. Но трябва да търпиш. Ако Бог те глези, ако винаги ти е хубаво, най-вероятно Бог не се грижи за тебе и то оставя, защото ние знаем края на такъв живот какъв е. Тук може да ти е пей сърце, обаче там си фада. Исус казва: вечни мъки. И автора казва: ако Бог те наказва, ако Бог те възпитава, радвай се, това показва, че ти си Негов син. И отново, ти не наказваш чуждо дете. Бог няма да накаже другия. Бог ще накаже, ще възпита тебе, за да може ти да израснеш във вярата. Мили брати и сестри, ако тая втора част успеем да я схванем в живота си, относно Божията грижа за нас, Божията любов към нас,
Много трудности, притеснения и чуденки в живота ни ще бъдат променени. Може би някой път си казваме в проблема на трудностите, Бог знае ли как аз устоявам във вярата, в дадена ситуация? Бог знае ли как се провалям? Бог знае ли през какво ме? Знаем ли, братко и сестро? Всичко знае. Като един любящ баща, който се грижи и те обучава, за да бъдеш подобен на неговия син. Та първото има нужда от търпение, защото е тежко. Второто е, през този процес на търпение ти търпиш Божието възпитание. Когато ти си вярваш, имаме един такъв прекрасен стих. Всичко съдейства за добро на онези, които обичат Бога и са призовани според Неговото намерение. Не за всеки човек е този стих. И всичко задейства за добро. Не се казва всичкото добро съдейства за християнина, а казва всичко зло и добро. И нека си признаем, много често по-голямата част от живота е трудности, изпитания, наказания. Но ако твой ум е чист в това, че ти си Божий син и Божия дъщеря и че твой живот е в Неговите ръце и нищо, което става в живота ти, не става извън Неговия контрол, ти можеш да се отпуснеш изцяло в Неговото присъствие, дори когато боли, дори когато те изобличава, дори когато те наказва, дори когато те възпитава. Като знаеш, че Бог възпитава този, който обича. Наказва всеки син, който е Негов. Толкова те обича. Толкова си. Не иска да станеш лиглю. Или лигла. Не иска да станеш буклук, щях да кажа, ама няма да го кажа. Има още една последна част, която казва текста. Това е последната част, 12-та. Затова укрепете немощните ръце и ослабналите колене и направете за краката си прави пътища, за да не се отклони куцто, но напротив да бъде изцерено. Търсете мир с всички и онова освещение, без което никой няма да види Господа. И внимавайте да не би някой да не достигне до Божията благодат, да не би да поникне някой горчив корен, за да ви смущава и мнозинството да се зарази от него, да не би някой да е блудник, нечист, както Исав, който за едно ястие продаде първородството си. Вие знаете, че макар и той да желаеше да наследи благословението, беше отхвърлен, защото не можа да измени решението на баща си, при все, че го бе молил за това със сълзи. Защо трябва да търпиме, когато Бог на възпитава? Каква е целта на Божието възпитание? Текста ни казва святостта. Защото без тая святост няма Бог, няма небе, няма рай, няма утеха, няма надежда. Тук може да си живял като цар, на всяка молитва да ти е било отговорено, на всяко такова нещо, никога да не си страдал, обаче да не си с Бог. Възможно ли? Разбира се. Помните ли едно от изкушенията на Сатана към Исус беше: всички царства са ми дадени. Има някаква власт му е дал Бог. И аз давам на който поискам. Поклони ми са, твои са. И царства, и богатство, и слава, и всичко. Ако се опита Исус Христос да изкуши с парите, с имането, мислите ли, че тебе и мене няма да може да ни изкуши? Мили брати и сестри, в нашата църква има хора, които са поклонници на сребролюбието, на парите. Техните благословения не идват от Бог. Идват от Сатана. Защото трябва да си страшно близо до Бог. А имането ги отделя от Бог. Очевидно, че това не е благословение от Бог. И проблема, който е, няма освещение. И ако няма освещение, няма рай. Ако няма рай, ако няма освещение, няма надежда. Бог изобщо не се интересува колко печелиш.
Не се интересува каква работа работиш. Не се интересува как си познат в града, в селото или където живееш. Откъде знаем? Защото Бог не се интересуваше колко е успял неговия син финансово, материално и по всяка възможен начин. Това не е стандарта на Божия грижа към нас, мили брати и сестри. Целта на Бог в нашия живот е чрез наказанията и търпението в наказанията да стигнем до тази святост, без която никой няма да види Бога. Вижте стих 10 какво казва. Защото те за малко са наказвани, нашите родители са наказвали нас, според както им е угодно, а вижте какво казва. А той, Бог, наказва нас за наша полза. Коя е тая полза? За да бъдем участници в неговата святост. Защото, мили брати и сестри, ако всяка молитва ти е отговорена и всичко ти върви както си искаш, но ти не си с Бога в деня, на когато се изправиш пред него, ти ще изгориш пред очите му. Защото нямаш святост. Оная святост, без която никой няма да види Бога. Може би днес пейки песента «Сърце чисто създай в мене, Господи и Дух животворящ създай вътре в мене». Може би трябва да се промени с... Не да си мислим да ни върви, ами Господи, май трябва да обърна моите разбирания, моето А, Б и В относно вярата, първите стъпки на вярата Божия. Аз съм ги объркал. Ти ме възпитаваш за святост и през това време аз трябва да търпя. И някой път възпитанието е наказание, някой път е изобличение. Но е като един баща, който обича и го прави винаги за твое и за мое добро. И проблема е, че дава едно огромно предупреждение, което е много страшно. Внимавайте да не би някой да не достигне до Божията благодат и в кавички да не би да поникне някой горчив корен, за да смущава мнозинството и да се зарази от него. Нещо може да стане в твоя живот, което да ти спре да имаш достъп до Божията благодат и да зарази другите. И обяснено в кавички поникване на горчив корен. Ако имате библии, които са ви подарени, когато сте взели водно кръщение, на стиховете отдолу, почти на всеки стих, има стиха, който отговаря в Стария Завет. И веднага намираме къде е този цитат. Отиваме там. Това е Второзаконие, 29 глава. Бог казва следното. Да няма между вас мъж или жена, род или племе, чието сърце да се отвърне днес от Господа. И вижте как се отвръща. Да няма между вас корен, който да ражда отрова и пелин. Това е горчивия корен. Някой, който като чуе думите на тая клетва да следваш Господа, иначе ще има проблем, да си каже, ще ми е добре, дори да правя каквото си поискам. И не може да добавим, защото Бог е милостив, защото Бог е любов, защото Бог е благодатен, защото Бог е ери какво си. Текста продължава много страшно. На такъв Господ няма да прости. Веднага гневът на Господа и яростта му ще пламна против този човек и всяко проклятие, което е написано в тая книга, ще падне върху него и Господ ще изличи името му под небесата. Осъзнаваме ли сега защо Господ ни възпитава? Защо ни назидава? Защо ни кара да търпиме, когато е тежко, когато е трудно, когато боли? Целта е една. Да достигнем до святост, без която святост никой няма да види Бога. И каква е алтернативата? Това е алтернативата. Каза, внимавайте да няма някой от вас, който да казва, ще ми е добре, дори да вървя срещу Бога. Защото Бог е милостив. Пример след пример в цялата Библия имаме, и той дава тук един страхотен пример, примерът на Исак, ако си спомняте. Искам да го прочита, както е в оригиналния гръцки.
Да не би някой да е блудник или нечестив, както Исав, който за едно ядене продаде първородството си. Помните ли историята? Връща се от лов, няма никакви сили, окапал от всякъде и отива при Яков и му казва, който е сготвил, кажи, дай ми леща, дай ми хамбургер, дай ми дюнер, за един дюнер. Той му казва, дай ми първородството си, което означава всички благословения на татко, две трети от богатството, то важното е благословенията. И Исав казва, взимай всичко, от каква полза съм и ако умра. Тоест, осъзнава, че ще изгуби благословенията. Обаче важното е на момента да получа това, което искам. Ще ми е добре, дори да правя каквото си поискам. Получава го. Едва момента, когато иска да е благословен, обаче не може. Чуйте текста в гръцки как е. Нашия български превод има добавена част, която обърква текста. Той е с курсив, затова са го уточнили, че е добавено. Казва следното. Понеже знаете, че когато искаше след това да наследи благословението, той бе отхвърлен при това, че го потърси със сълзи, защото не намери място за промяна на ума. Няма го у баща си. Думата покаяние, знаете ли какво означава? Промяна на ума. Буквално този текст казва, че автора казва, внимавай да не поникне горчив корен, да не дойде някой сред вас, който да каже, аз мога да си правя каквото си искам, Бог е любов, Бог ще се грижи за мене. Да каже, ще ми е добре, дори да правя каквото поискам. И дава примера с Исак. Исак каза, важното е да ми е добре. Той Бог е милостив, той татко ме обича. Татко никога няма да е такова, аз пред брат ми, каквото говоря, няма значение. Изведнъж се оказва, че има значение, че Бог не е будала. И няма благословение за Исак, за Исав. И казва, текста почва да реве и да иска да бъде благословен, обаче текста казва, че той съжалява, но не се покаява. Защото текстът така завършва, при все, че го потърси със сълзи, защото не намери място за промяна на ума си. Боже, искам да не ме боли, но не искам да оставя греха. Искам да ми е добре. Няма покаяние от този грях. Няма желание да скъсаш пъпната връв на този грях. Искам да ми е добре, искам да се чувствам добре, искам всичко да ми е хубаво. Да, но когато дойде момента да се изправиш пред Бог, се оказва, че нямаш оная святост, без която Бог не може да се види. Ти ще изгориш в присъствието му. Това, което ни казва автора на Евреи днеска, мили брати и сестри, както преди 2000 години, така и днеска, е спри да разчиташ на символи и на такива работи. Погледни към живия Христос. Бог има цел живота и тя е твоето освещаване, защото без това освещаване, колкото и да трупаш, колкото и от уроки да те пази, колкото и от дявола да те пази, колкото и това да е, когато се изправиш пред Бог, ти ще изгориш жив. Затова Бог ти дава трудности. И те не са трудности, защото те мрази, това е възпитание. Защото Бог възпитава всеки син, който обича. Ти си негов, ти си негова, мили братко и сестро. Когато си спаднеш в трудност, притеснение, кажи, Господи, какво искаш да изработиш в мене, на какво искаш да ме научиш? Помогни ми, татко, помогни ми да устоя, защо имаме пример. Когато минаваме през този период на възпитание, ние трябва да имаме, помните ли каква беше първата дума? Търпение. И с търпение да тичаме пред начертаното пред нас поприще. Какво да правим докато тичаме? Спомните ли си текста? Нашия взор да е към Христос, начинателя и завършителя. С него почна и с него свърша. И следвай живота му. Виж какво минава, да ви реши ти какво ще минеш. Но той победи. И ти можеш да победиш. Исус каза, който устои до край. Евангелието на Марка, Евангелието на Матей. Книгата Евреи с търпение. Ако тичаш, трябва да завършиш. Трябва да устоиш до край. Има ли трудности? Че как? Твоя грях ще се сипе, ако не го
ако не се изповядаш, ако не го покаеш, ако не срежеш пъпната връв. Все на едно и също място ще тъпчеш. Ако пък си такъв, който си натъкмил, че щом си с Бог, ти ще връзваш сатана, ще го развързваш. Къде са тия думи в Библията? Казва се, бягай, противи се. Единственото, което те пази от дявола, е свят живот, угоден на Бога, който слуша моите думи и ги изпълнява. Нищо друго. Той е духовно същество. Предмети не могат да те пазят от дявола. Бог, който е дух, той може. И понеже те обича, иска най-доброто за тебе, да си в неговото присъствие подобен на неговия син. И до тогава дисциплина. Ние наказваме децата си, защото искаме нещо добро да излезе от тях. Нали така? Не искаме да са мухлювци, не искаме това, искаме най-доброто. Е, Бог прави същото за нас. Защо роптаем срещу Бог? Нека да си успокоят сърцата ни. Бог знае през какво минаваме. Бог знае какво правим. Бог се грижи за нас. Бог не ни оставя никога. Но през цялото това време Той изработва и някой път трябва да щупе волята ти, желанията ти, купнежите, за да стане на Неговата, защото Той знае, че само когато е на Неговата и се явиш пред Неговото присъствие, няма да изгориш. Изработва святост в тебе и в мене. Така че, нека не спираме да четем Словото. Нека не спираме да размишляваме. Подчертавайте, тетрадка си водете, размишлявайте върху тия думи. Това е живо Слово, не е вестник, не е някаква хартия. Преди да почнете да четете, помолете се Господ да ви отвори сърцето и ума за те. Може една дума, една фраза, един стих от пет глави, които сте прочели, но това е Божието Слово за вас за днеска. И ако ви дадат 5 лева и Бог ви говори, дано прославите Бог за Словото, което ви е дал. Защото 5 лева може да са от... Знаете от кой? За да не залъгва. Да си мислим, че там е благословението, а не връзката с Бога, не устояването на трудностите, не укрепването. Господа ни благослови. И аз се надявам тая вече, тая сутрин, някой да каже в сърцето си: Исусе, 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 имам нужда да ми дадеш сила да устоя. Знам, Господи, че е за мое добро, но някой път не мога, Господи. Толкова е тежко, толкова е трудно, толкова е преди, толкова искам да живея добре, Господи, да не страдам, всичко да ми е наред. Четете Словото, това няма да дойде, докато Христос не се върне. Не се залъгвайте, мили братя и сестри. Ще изтървете освещението, без което никой няма да види Господа. Нека да се помолим. Господи Боже наш, благодарим Ти за чудното Ти Слово. Благодарим Ти, Господи, че не напудриш само с захар, ами, Господи, влизаш дълбоко със Словото в сърцето, в намеренията ни, с цел да ни изчистиш, да ни възстановиш, да ни дадеш сила, да ни дадеш благодат. Да ни дадеш това освещение, без което никой няма да види Бога. Боже, помогни ни да осъзнаем тия три основи на християнската вяра. Твоята цел за нашия живот е нашето освещение. И това става чрез възпитание. И някой път боли, но после виждаме изгодата. Давай ни сила да устояваме, Господи, да търпиме. В името на Христос помолих това. Амин.